Докато пътувахме на тук, той Томислав точно е това се чудеше. Вика, бе, ЦСКА нещо... Нещо не ми се връзва така картинката, нали? Правилно те разбрах. Първо, аз, че този ден, като почнахме рано, и второ, сега всички отбори, днес даже заминаха ни цял квартет отбори за Турция, а ЦСКА вече са в България. Те се върнаха днес. Със сигурност две неща правят впечатление. Реално първият етап, да, аз ти кажа, да, не са две, даже аз три мисля, че ги отличих. Първо, че рано почнаха с контролите. Второ, че на първият етап беше в чужбина, това, което и на теб ти направи впечатление, а вторият етап ще продължи в София. И третото е, че по време на цялата подготовка така и няма да срещнат що годе сериозен противник. Без да подценявам отборите, с които играят, но на тях им предстоят 4 контроли, от които 3 с втора лига и един с Ботев Враца. Много неща в медийната политика на ЦСКА са сбъркани и това говоря от години. Ние, ЦСКА има 10 директора, без преувеличение, сигурно са 10. 6-7 са минимум. Защо един не излезе и да каже, ми ние сме решили нашата подготовка да мине така, така. Не го обсъждаме само от тук. И други медии се чуват защо първи лагер там, ще има ли втори, къде ще е, какво ще... Бруно Крапович ще каце сега, ще каже нещо на летището, предполагам. Нищо няма как, те се прибират с рейс. А те по срещи се прибират. Да, да. Така че това, кажа, съвсем подсилва тезата, че смисъл, няма да има никакви изказвания. Нищо. Ники Александров и Явор Кръстев и другите репортери или редактори, отговарящи ЦСКА, няма на кой да звънна, за да кажат, абе, що е така, да, не на Ники да обяснат, не на Борато и на мене, на феновете на ЦСКА, на които сигурно им е интересно. ЦСКА е като партизански отряд. Не го приемайте като обида. Той се капсулира някъде в гората и няма никакъв достъп. Ама феновете ми интересно, те се чудат, коментират, предполагам, ти ги четеш, Явор ги четеш в социалните мрежи. Кажете им нещо. Като стане дума за Левски, почти ви кажа, че поне в нещо Левски наистина побеждава ЦСКА и това е достъпа до отбора. Левски е точно другата крайност. Той пък е максимално отворен. Чакай, само искам да кажа нещо, понеже ние коментирахме преди предаването. Няма на кой да звъдеш да пише. Аз не съм против това, напротив. Трябва да има достъп до отбора. Трябва да има. И ми хареса. На мене не ми хареса това, че от отбора много пъти от клуба излиза информация. А, това е друго. Аз съм против това. Това е докато друго. Те са капсула в това отношение. Но извинявам се. Но при нас тук излезе някоя информация и то се почне. А, той ще дойде, няма да дойде. Извинявам то може въобще да не е ставало дума. Аз съм абониран за Viber канал на Левски, за Левски TV и сега за новото приложение на Левски. И на трите места ми идва. Здравейте. Днес сините тренираха. Симеон Славчев беше стопка. Братът Цонин без стопка. На две групи, на три групи. Вижте вратарите как вижте, в това отношение специално и в ЦСКА има и Viber канал. Спускат се някакви контролирани информации от време на време. Има и снимков материал. Има абе, хора, ЦСКА беше на лагер Турция. И излезаха три като импресийки. Три като импресийки как дигат гирички. И това е информация за фена на ЦСКА. Как да се държи буден интереса към ЦСКА? Ако не сме ние и още 2-3 мея да говорят за ЦСКА, и те хора ще ги забравят. В интерес на истията, аз ти кажам, че на ден постоянно получавам по няколко съобщения в месенджер, по Viber, по SMS, фенове на ЦСКА. Бе, Ники, само за Левски такова. Що не говорите за ЦСКА повече? Аз обяснявам, че говорим за те чисто спорт, техническите неща. Ясно, че за Левски те темите от миналата година, те са интересни на феновете на ЦСКА. Но въпрос е, аз на всеки ден обяснявам, че ние дори при добро желание няма възможност за такава информация. Извинявам се, ЦСКА през ташето Влади Василев не беше на подготовката в Турция. И тук не казваме да се съобщават някакви страхотни сензации, да се навлиза в кухнята на лагера. Тако. Не бе, всеки ден по 3 минутки... Здравей, тук ето го Амос Юга, кажи 3 минутки с 3 въпроса. Мартин Смоленски, момчето, вкарало 2 гола вчера. Нали? За него си е престижно. Едно видео да пусне, хело, фенове, живи, здрави сме. Дай 3 минути с това момче да го чуваме и живее, както се казва, радостта и кефа. Да. Аз най-напред питам Алан Парио вече месец и половина. Защо не го представиха една нормална пресконференция? Това е различно. Чакай сега. Чакай, бе, ние българите, некви трета категория ли сме? Бе, дай ние па да го питаме да се отъркаме. Това според англичаните, доколкото си спомням, сме трета категория. Ако той гледа, ако той е там да гледа играчи, което чуло прави, ние така си мислим. А не значи... да му зададеме въпроса, бе, как дойдохте, как се стигнем, най-елементарно. Какво искате да правите в ЦСКА? Аз няма да го питам, абе, извиняйте, докато сте тук в България, жена ви, кой ще я наглежда? Нали? Да. Няма да му задам този въпрос на Алан Пардио. Аз нямам предвид да се изнася информация, да се казва, преговаряме, седих, лоси. Това,
че трансферите в ЦСКА излизат директно в сайта е чудесно. Това е, аз... това е най-хубавото. Така е. Да, европейската бих искал и ние да сме така. Никой не е против това. Тук говорим за 3 минутки. Ето го, Георги Йомов на снимка го виждаме. Жоро, как мина днеска тренировката? Доволен ли си? Натоварвате? Какво очакваш от мача утре, който ще играете контролата? Гледайте допълнително видеосъдържание от Предбанята онлайн. Само на сайта maxsport.live.